Въпреки че Здравното министерство опровергаха твърденията на директора на столичната здравна инспекция Данчо Пенчев, че София попада в червената зона и от утре всички заведения ще работят с капацитет на 30%. Реакции от страна на ресторантьорския бранш не закъсняха. Ние сме за пореден път се явяваме едва ли не жертвания днес. Ако ще затваряме и ще предприемаме мерки, те трябва да бъдат адекватни. Затваряме заведенията, затваряме частично хотелите, затваряме всичко, което се движи. Транспорт, трябва да се затворят молове, трябва да се затворят търговски центрове. Тоест, ако ще се ограничаваме с 30%, нека да бъде кардинално за всички. Не може едни да работят, други да не работят. Проблем е изключително и за съхраняване на работните места. Създалото се днес напрежение около евентуалното ново затягане на мерките само нажежи допълнително страстите и в туристическия бранш. Работещите в сектора вече поискаха оставката на здравния министър след препоръката на ресорното му министерство от преди седмица да не се пътува до Гърция, Кипър и Турция. Туроператорите са категорични, че отливът към тези дестинации се е засилил още повече през последните няколко дни. В момента и миналата и тази година броя на отменените и нереализирани резервации по някакви причини със сигурност са хиляди. Хората чисто финансово вече се чувстват затруднени на остатък да плащат тестове. И дори да кажем, че вече тези неща са, влизат в бюджетите, значи за да заминат някъде трябва да дадат хикс пари за PCR тест. И хотелиери и ресторантьори са обединени около това, че трябва да има общ план за справяне с кризата, който да е за всички сфери, за да бъдат готови за нови ограничения. От Асоциацията на заведенията обявиха също, че от утре започват и протести в София, Пловдив и Варна.